екрана, къде ще те излизаш да си свършиш работата. Вярно, работа не е приятна. Не бутайте, господине! Господине, бегай, ма! Но и тая работа трябва да се свърши, защото аз съм на мнение, че ако нас контролерите не няма, половината си пътуват твърдо град. За съжаление, пред много от болниците в град София има платени зони. Казвам го тук съвсем отговорно. Изпитвам лично огризение и болка, когато слагаме на хора, които наистина, подчертам, наистина имат здравословни проблеми и в бързината си, къде забравят да сложат талонче, къде забравят да пуснат SMS. Един мъж ми завъртя един път такъв плесник, че ми скъса тук част от кожата, както и надявам се за вас, макар че трудно. Ало! И дали идваме? Имаме да пуснем една старозагорска... Една пускаме на ваучер. Зоната е добре да има. Това се чисто кражба на пари, бе, хора. 30 свещи да си вземат. Нек си има повече ред и така. По-са свободни тротуарите, мога да се ходи. Чакай!